Виждате колата чудо в движение. Ето сега ще я пръгнем. Дори и върви. Сега стана се научи да караш с болния крак и че може да си чупим и едната ръка. Ако иска да го направим и с телефона си да кажа дистанционно. Си е едно показно. Ето, спираме да покажем как върви. Как тръгва? Как тръгва. Всичко това става с един крак, както се досещате. Ето този е човека, който го прави. Гения. Ей, сакрия, смехни се. Този е куция шофьор. Така наречения херклик. Пътя да видим. Къде е пътя? Виждате, снимай човек, снимай. Виждате копчето, който оператора, който снима, да, го е слагал, от който пресключваме, естествено. Кажи копчето. Ако мога го видя. Да бе, то странно копченце. По-голямо, що не сложи? Дали се вижда? Я да го видим то копче. Къде си копченце? Толкова е малко, че не се вижда. Да, малко. Сякаш от каспон или от кой си? Финезия. Финезия.